Явно пак ще играем с Билео, защото просто го помолиха и той беше онлайн, така че пак играем с Билео, така че да, хора, абонирайте се за канала, абонирайте се и за моя приятел канала и да, нека изгледате и надявайте се да видим Билео колко е задворел, защото той принципно не е играл отдавна. Защото, нали, които Мале, Билео започва с един супер пънч. Окей. Завърша на един супер пънч. Мале, вас супер пънчовете прави това. Опа. Брат, аз пък се едно аз игра. Какво ми става? Се едно аз игра буквално. Казвам опа. Билео, не, Билео е най-добре. Не, Билео е най-добрият супер пънчър на тази земя. Най-добрият супер... Моля. Не, ако това не е късмет, брат. Ако това е късмет, не знам кое не е късмет. Пича просто е добър. Пича просто е много ексада. Не, аз само повярвам. Не, аз не му повярвам. Най-добрите супер пънчове в България, а не в България, брат. В целия свят. В цяла Европа, защото не познаваме много други хора. Билео, защо не искаш да ме супер пънчнеш? Билео, брат, спря да ме супер пънчва, не знам що. Що не ме супер пънчва, завършваме с няколко супер пънча. Вау, Билео, найс. Не, смисъл, Билео си е много окей. Билео е много добър. Наистина, много добър плеер. Най-добрият плеер, брат. На света. Буквално. Не, аз не се батая, па той е най-добрият плеер на света. Спри видеото, ако може.